Дълго си мислех, че нещастието е задължителна част от живота. Че всички ходим натежали, уморени, без искра. Но се оказа, че може да не е така. Това е инфекцията, наречена барборкото. Трябваше вече да си по-напред. Защо не можеш да си щастлив като тях? Прахосваш си живота. Ние му вярваме, защото барборкото винаги е включен. Винаги готов да превърне спокойствието в напрежение, а любовта в една голяма липса. Затова нещастието се разпространява. Заразно е. Един барборко храни друг, офиси, семейства, цели градове ехтият от гласове, които повтарят: не си достатъчен, не още, не ти. Ето го и лекарството. Не се бори с барборкото. Чуй го, разпознай го, спри да го храниш с вниманието си. Ти не си болен от нещастие. Болен е барборкото. По-малко барборко, повече